И продължаваме да говорим по една тема, която няма как ще бъде водеща, предполагам, много-много дълго време за медиите в България, защото не е шега работа, когато назоваваш ливанската шиитска организация Хизбула като така съпричастна към атентата в Бургас, който всъщност беше и първи в най-новата ни история. Затова сега търсим мнението и погледа отвън. Докато се подготвят нашите участници, да ви кажа, че вчера имаше разисквания в Европейския парламент за така, изводите, за новините, които излязоха от Консултативния съвет по национална сигурност в България. Там като че ли акцента в Страсбург беше върху нападението срещу Ахмед Доган. Разбира се, обаче се очаква окончателното решение на Европа след като Хизбула беше оповестена като замесена в атентата в Сарафово и като че ли дебата в Европейския парламент беше структуриран по политически партии, по политически позиции. Десните от Европейската народна партия приветстваха решението на българското правителство. Левите като че ли точно обратното. Дори имаше размяна така и на доста остри думи, след като сайта на Хизбула цитира българския премиер Сергей Станишев, като се опитваше да се оправдае, че няма нищо общо с случилото са на летището в Бургас. Сега предстои да почерпим така информация от първа ръка. Какво очаква Европа от нас? Какви са евентуалните решения? Какви са първите политически реакции? Виждам вече, че нашите събеседници в студиото в Страсбург са готови. Казвам добро утро на господата Андрей Ковачев, който е пратеник на ГЕРБ в Европейския парламент, и Ивайло Калфин от Левите. Добро утро, дали се чуваме? Добро утро. Да. Добро утро, чуваме се. Бих искал да ви помоля да споделите първите си впечатления от реакцията в Европа след новините, произлезли след заседанието на Българския консултативен съвет по национална сигурност. Имаше, разбира се, много реакции в Европа. Първо Кати Аштън направи своето изявление и поздрави българските власти за тази смела позиция и за професионалното отношение. Председателят на нашия парламент, господин Мартин Шулц, също поздрави българското правителство за професионалната работа, която свърши по разследването на атентата на терористичния акт в България, което е територия на Европейския съюз. И после страните членки от Франция, от Германия, от Великобритания имаме от вчера писмо на Дейвид Камерон, което е на много силна подкрепа и солидарност с България. Има реакции от Испания, от Холандия. Очаква се следваща среща на външните министри на 18 февруари и тази тема ще бъде обсъждана, както разбира се и в Комисията по външна политика на Европейския парламент. Имаше реакция на председателя на нашата група, господин Жозеф Дол, който подкрепи българското правителство и поздрави за резултатите, и реакция на председателят на външната комисия на Европейския парламент, господин Елма Брок. Разбира се, тук, за съжаление, както знаем в България, имаме различия между българската опозиция в лицето на Българската социалистическа партия и правителството по тема, по която ние в никакъв случай не трябва да имаме различия. Това е един терористичен акт, случил се на територията на България, и ние трябва да бъдем обединени, когато има доказателствата, които са на лице след 8 месеца работа на съответните служби, в сътрудничество с специалните служби на нашите партньори. Има еднакви заключения от всички краища на нашата планета по този въпрос, така че не можем да си затваряме очите пред фактите. Господин Калфин, вашето мнение като че ли би трябвало да е различно, съдейки по това какво чухме от председателя на партията на европейските социалисти Сергей Станишев? Моето мнение е различно не по отношение на реакцията в Европа. В Европа, разбира се, следят съобщенията на българското правителство и следващото нещо е, ще очакват доказателствата. Знаете, че е много силен натиск от страна на Съединените щати и на Израел да бъде взето решение в Европейския съюз и Хизбула да бъде включен в списъка на терористичните организации. И това съобщение на българското правителство ще бъде използвано за повод. Така че след съобщението следват доказателствата и убеждаването на нашите партньори, че действително има такива доказателства. Нашата позиция е различна поради една причина. Очевидно е, че на Консултативния съвет по национална сигурност е било представено всичко друго, но не и убедителни факти.
Ако видим преди това движенията, включително външнополитическите на министър-председателя и на външния министър, очевидно, че има много силен външен натиск. Ще припомня думите на министър-председателя, който казваше, ние ще обявим резултатите само тогава, когато доказателствата ще издържат в съда. Сега се оказва, че нито има такова нещо, нито има ясни доказателства. Се говори за съдебни поръчки до Ливан, до Канада, до Австралия и така нататък. Не съм убеден доколко решението е взето на обективни основания и на доказателства. Проблема е, че то създава действително промяна в мястото на България. Очакванията бяха изключително високи, именно от страните, които биха искали Европейския съюз да вземе сериозни и тежки мерки срещу Хизбула. Така че всъщност решението на българското правителство би могло да така дръпне един детонатор, който да видим докъде ще стигне. Господа, ако така човек следи само медиите в България, остава с впечатлението, че в Брюксел, в Страсбург, това, което България обяви след консултативния съвет за национална сигурност, българското правителство, едва ли не централна тема в Европа. Как изглежда тази тема така, от вашите очи, през вашите очи на европейски депутати? Наистина ли толкова сериозно европейските държави са заинтересовани от това, което се случи? Очевидно, да, че това не е приоритет в Европейския съюз в момента, но това е важна тема. Но бих казал, че тя е особено важна за България. Отново казвам, поради особената роля, която страната ни би могла да изиграе в този случай. И това са процеси, които ще се отразят не само в Ливан, а и в целия Близък изток. И въобще ще променят конфигурацията на отношенията между Европа, Близки изток, Съединените щати и така нататък. Така че рисковете и страховете в България са свързани с друго, с нарастването на заплахите за националната сигурност и очевидната неспособност, съдейки по последните събития, на властта да осигури тази сигурност. Аз трябва да кажа, че съм изключително разочарован от това, което чувам от господин Калфин, от вчера, което чух от председателя на ПЕС и председател на БСП господин Станишев, които стават адвокати на една ислямистка групировка и разпространяват съмнения в работата на професионалната работа на българското следствие и на нашите партньорски служби в посвета. Може би господин Калфин и господин Станишев не са чули също потвържденията от Европол, от другите наши партньорски служби. Разбира се, те нямат толкова голямо доверие явно в нашите евроатлантически партньори. Може би не са направили вече техния или са променили техния цивилизационен избор, който направи България. Може би не вярват на нашите американски партньори, на Канада, на Австралия, на Великобритания, на Холандия, на Франция, на Германия. Аз просто се учудвам от този концентрация в българските избори. Каквото каже българското правителство, БСП е срещу. Сега, ако му каже, че ГЕРБ са казали, че сутрин, сигурно господин Калфин ще каже не вечере. Не може да бъде. И по Македония същото. Преди искаше господин Калфин по-твърда позиция. Сега, когато имаме твърда позиция, казва не, това е огромна грешка. Сега, когато имаме доказателства ясни, че на територията на Европейския съюз, на България, наши гости са били убити, български гражданин е убит, имаме ясни доказателства, че кой седи за това нещо. Имаме пълната солидарност на нашата евроатлантическа общност и вие казвате не, това не трябва да се прави. Безотговорно, абсолютно безотговорно отношение и това според мен ще има сериозни последици също така и за вас и за социалистическия лидер на Европа, който е на страницата като адвокат на Хизбула в момента, на официалната страница на Хизбула. Аз мисля, че господин Ковачев ще трябва да понесе отговорност за своите думи за адвокатстването на терористични организации, но при всички случаи правителството ще понесе отговорност за рисковете, които създават на българските граждани. Не е вярно, че европейските ни партньори с голяма така ентусиазъм са подкрепили. Всички казаха, очакваме доказателствата от българското правителство. Това, което се разбра, че ясните доказателства, които господин Ковачев вижда, някакси не са били видяни на Консултативния съвет за национална сигурност. Надявам се да има такива, защото ако няма такива, това означава игра с здравето и с живота на български граждани. Господин Калфин, а вие не сте ли притеснен, че... Е толкова безотговорно, че ще вземе това решение без доказателства. Аз просто се учудвам, защо сте се концентрирали само и само в изборите и да разпространявате страховете. Аз отдавна не вярвам на приказките на българското правителство, без те да са подкрепени с факти. Това е ваш проблем и на вашата партия. Господин Калфин, а вие не сте ли притеснен от това, че сайта на Хизбула направо преписва изявление на Сергей Станишев и посредством тях се опитва да обясни, че не е участвал в атентата в Бургас?
Изявлението на Сергей Станишев беше цитирано от всички световни агенции, в което той каза, че доказателствата, които са представени на консултативния съвет, не дават достатъчно основания да бъде насочена връзката към Хизбула. Няма как това съобщение и това впечатление от консултативния съвет на национална сигурност да бъде предадено по друг начин. И това беше предадено от всички световни агенции. А може би не знаете изявлението на господин Мартин Шулц, председател на Европейския парламент, който поздрави България за професионално свършената работа от българското следствие. Значи има някакъв разнобой между господин Сергей Станишев и господин Мартин Шулц. Трябва вие също това да го разгледате между вас си. Господин Ковачев, нека това да остане между нас да го разгледаме. Не е ваша работа това нещо. Аз ви казвам, че за българските граждани. Това е публична позиция на господин, беше създадена публична позиция на господин Мартин Шулц. Господин Ковачев, може би притеснените са от формулировката на която използва вътрешния министър, именно обосновани предположения. Не става въпрос за факти и доказателства. Вчера дори главният прокурор каза, че няма достатъчно материал, който да издържи в съда. Не прибърза ли малко България с обявяването на Хизбула като замесена в атентата в Бургас? Аз съм напълно убеден, че българското правителство е отговорно правителство както пред българските граждани, така и пред европейските граждани и пред нашите евроатлантически партньори. И бъдете сигурни, няма да си позволи да направи каквото и да било изявление 8 месеца след като са започнали следствените действия по разследването на този терористичен акт, да каже нещо, което не е подплатено с достатъчно добри доказателства, както пак казвам, потвърдено и от партньорските служби. Вижте изявлението на председателят на шефът на Европол по този въпрос, че те стигат до абсолютно същите заключения. Не, тук трябва да ви коригирам, господин Ковачев. Шефът на Европол казва, че българската хипотеза звучи изключително логично и на него му изглежда много достоверна. Той не се идентифицира с това, което беше оповестено след консултативния съвет. Господа, обаче е много интересно да чуем какви са настроенията. Неговите разследвия на Европол отиват в същата посока. Това казва той. В него на разследвията на Европол са също в тази посока. Много интересно да чуем така вашето впечатление. Какви са настроенията в Европейския съюз и Европейския парламент, в частност. Склонен ли е той да обяви така Хизбула за терористична организация, каквото всъщност е отдавнашното настояване на Съединените щати и на Израел? Знаете колко е трудна ситуацията в Ливан. Хизбула, особено политическата част на Хизбула, е част от сатуковото на Ливан. Те са една социална мрежа, както и мюсюлмански братия в Египет. Помагат на бедни хора. Имат и военно крило, което имат и милиция. Така че има, разбира се, проблем с това да бъде обявена като терористична организация в Европейския съюз, но ако това е факт, което българското правителство е казало, и аз съм убеден, че това е така, на територията на Европейския съюз е извършен терористичен акт, в който има убити наши гости, граждани на Израел и български гражданин, то Европейския съюз това ще го разгледа. Аз съм убеден още сега на 18 февруари на срещата на външните министри и реакциите, които чухме от основните столици на Европа, са точно в тази посока, че ще не може да няма някаква реакция от Европейския съюз и стъпки към това, което казахте, включването на Хизбула в терористичния списък на Европейския съюз. Разбира се, тук има най-различни мнения, както на времето с Ира, дали има политическо крило, дали има военно крило, дали не може едната част само, пък другата не, която е основно включена в политическия живот на Ливан. Но всичко това в момента ще се дебатира както в парламента, така и в съвета и в комисията. Национален или политическият дебат, разбира се, евродепутатите нямат особени правомощия при вземането на оперативните външнополитически за Европейския съюз решения, но все пак имате усет така за тенденция за настроенията, тъй като се очакваше Германия и Франция особено, заради особените си интереси в Ливан, да реагират болезнено. Но от това, което виждаме вчера, което е говорено в Европейския парламент, като че ли диалога наподобява на това, което вие говорите помежду си, ляво и дясно, а не толкова Франция, Великобритания или противници на САЩ и привърженици на САЩ? Не, вижте, тук няма ляво и дясно, когато става за въпрос за тероризъм, надали може да се търсят политически партии. Факт е, че в момента Близкия изток е в един от най-тежките периоди от много десетилетия насам. Даже надали е имал някакъв по-тежък и взривоопасен период в Близкия изток. Изключително много конфликти там се наслагват един върху друг. И от най-малкото допълнително въздействие, оттам може да излезе един огромен и с тежки последици конфликт, който включително да стигне до Европа. Затова са много внимателни
на европейските лидери. Разбира се, съобщението, което дойде от българското правителство. Между другото, това заседание на Консултативния съвет беше следено от Вашингтон през Близкия изток и до Европа и беше коментирано вчера. Това показва значението, в което света отдава на това решение. Ако българските власти са убедителни с доказателствата и покажат, че действително са намерили тези, които са организирали атентата в Бургас, то тогава няма да има друг избор за Европейския съюз, освен да признае тези хора и организаторите за терористична организация. Отново всичко остава до представянето на ясни доказателства, защото тук рисковете и грешните стъпки са изключително опасни. Ако това наистина... Аз радвам, че ако това наистина се случи, ако Хизбула наистина влезе в така наречения черен списък, това носи ли определена опасност за страните в Европа и в частност за България от така потенциални терористични актове? Ако Хизбула влезе в черния списък, това означава, че те ще започнат много по-трудно да се финансират, много по-трудно да имат международни контакти. В момента Хизбула няма подобни ограничения. Ще започнат да бъдат преследвани по начина, по който е преследвана, примерно, Ал-Кайда или другите терористични организации. Това ще предизвика съответна реакция в Хизбула, но отново казвам, няма нито едно основание да се толерира тероризма. Въпросът е тогава, когато взимаме подобни решения, които са с далеко стигащи последствия, ние да бъдем наясно с фактите и да бъдем убедителни. Защото когато не сме убедителни, тогава може да пострадам. Господин Ковачев, да чуем вашето... Аз мятам, че българското правителство има тези факти. Те ще бъдат представени също така и в европейските институции, там където трябва, в страните членки, за да може да има една обща реакция, солидарна, на целия Европейски съюз по този въпрос. Между другото, и даже да не е в списъка на терористите, това въобще по никакъв начин не предпазва европейските граждани от терористични атаки, както в Бургас. Това е територия на Европейския съюз, в която се случи този ужасен терористичен акт. Ние, за съжаление, не сме предпазени от такива неща и трябва заедно в нашата евроатлантическа общност да се бориме срещу тази заплаха, а не да търсим да извличаме някакви дивиденти от това нещо. Господа, не мога да не ви попитам и за нещо, което се случило късно вчера, обсъждане в Европейския парламент на върховенството на закона в България. То беше инициирано от партии, които в България са в опозиция. Всъщност, какво се случи на тази дискусия? Имаше ли някакви изводи, някакъв така крайен вариант на нещо като документ? Не. Това беше без резолюция един дебат, иницииран наистина, както казахте, от българските социалисти и българските и ДПС, партията ДПС. Фактически те бяха инициатора по повод на инцидента с господин Доган и българските социалисти, за съжаление, ги подкрепиха. Аз се надявам, както и господин Калфин каза по време на дебата, че се надява повече да не бъде свидетел на такава сцена, да бъде искрен и да не подкрепят повече такива дискредитиращи дебати за България в Европейския парламент, даващи трибуна, разбира се, и аргументи на крайните популисти, примерно от Великобритания, да говорят, както се случи, антибългарски девизи за това, че българите са опасни и трябва да бъдат, да не бъдат пускани в Обединеното кралство след 2014 година. Надявам се наистина да не бъдем заслепени от изборите и по този начин да се опитваме да дискредитираме своята страна. Аз мисля, че дебатът действително беше неприятен и за слушане и за гледане, защото се чуваха и то имаше доста силен интерес на наши чужди колеги към това, което се случва в България. 37 за съжаление, това, което се случва и предизвикването на дебата, нито е предизборно. Ясно ви е, че предизборно не може да се предизвика дебат в Европейския парламент. За съжаление, управляващите в България дават поводи за силни съмнения по отношение на демокрацията. Това не е първият дебат, който се случва за България. Такива се случват за Румъния, за повод на президента Басеско, за Унгария по повод министър-председателя Орбан. Имаше за Италия по отношение на медиите и Берлускони и неговия натиск върху тях. За да обсъждат Европейския парламент подобна тема, за да влезе в дневния ред, той има нещо, което сериозно се случва и притеснява нашите партньори. Аз се надявам действително да няма такива дебати, защото крайно време България да спре да дава поводи за тях.
Господин Трафин... Трябва да сме честни и да кажем. В дневния ред влизат неща, които съответните политически формации искат да влезнат. Когато либералите инициират един дебат и социалистите ги подкрепят, и зелените, и крайните комунисти, то това ще влезне в дневния ред. Много ясно. Дали има наистина причина да влезне или не, както в сегашния случай няма абсолютно никакъв повод инцидента с господин Доган да влезе да се разглежда в пленарна зала на Европейския парламент, но се използва, въпреки че господин Калфин казва, че не е така, за трибуна да се говори срещу правителството и лично срещу министър-председателят, което не е много достойно и би казал, че е срамно. Вижте, когато от 7 парламентарни групи в Европейския парламент 5 поискат нещо, очевидно, че нещо се случва. И това не става въпрос с предизборните желания, на която и да е партия. Така че усилията на господин Ковачев да защити премиера си, сигурно са похвални, но не му правят чест. Вие знаете много добре как функционира. Вие сте казали на господин Ханес Свобода, който е вашия председател, че да подкрепи по време на председателски съвет това желание на ДПС. И това се стана. Много е лесно да се вземат. Не, разбира се, казах, зелените и комунистите. Зелените комунистите винаги ще гласуват по този начин, когато може да се дискредитира едно правителство на ЕНП. Това не е толкова далече от... Доста елементарно гледа на европейските институции, господин Ковачев, но какво да направи? Просто финални думи да ви помоля. Но реално. Трябва да приключваме. Споменахте Великобритания. Можем ли да очакваме някакви изненади по отношение на датата 1 януари 2014 година и свободния достъп на българите до трудовия пазар на острова? Великобритания е ратифицирала предсъединителният договор на България. Така че няма никакъв начин те да променят това нещо, ако не мине, разбира се, пред ратификация и промяна на договора на ново. Това не може да се случи и поради този... Затова аз вчера репликирах господин Фараш, който каза, ако българите и румънците от 2014 година започнат свободно да работят в Обединеното кралство, то Обединеното кралство ще напусне Европейския съюз. И аз тогава попитах той дали е питал Лондонското сити и британския бизнес дали също искат да напуснат Европейския съюз. Темата е изключително популистка. Вчера нашите колеги социалисти и либерали им дадоха още възможност и повод да работят, експлоатират тази тема. Но това не може да се случи, защото договорът не може да се промени. Действително не може да ни спре, да спре българските граждани в Великобритания. Има един по-голям проблем. То е с така насаждането на лошо отношение към България и български граждани. И мен ми се струва, че тук трябва и правителството да е по-активно и да не посланника да размахва пръст на английските власти, защото не е сериозно, а да дадем фактите. В Великобритания живеят 35 000 българи. На 2000 граждани има един българин. Броя на безработните българи в Великобритания също има факти за това нещо, е абсолютно незначителен. Това означава, че тези български граждани, които първо не са много, отиват там за да работят и да учат. Около 30 милиона внасят българските студенти всяка година в британската икономика, за да живеят и да си плащат таксите. Според мен ние не само трябва да оборим с факти това отношение, но и да потърсим реабилитация на образа на България, който незаслужено се носи този ефект от всички българи, които живеят в Великобритания или имат намерение да учат или да отидат там. Това е правилно, което каза господин Калфин. Надявам се да не дават такива поводи, като вчера, за да могат да се използва трибуната на Европейския парламент, точно за насаждане на тези антибългарски чувства сред Великобритания. Благодарим ви, че се включихте в денят започва. Евродепутатите Ивайло Калфин и Андрей Ковачев. По едно нещо поне се обединиха и то е, че Великобритания не би трябвало да може да спре достъпа до трудовия пазар на българи след 2014.